Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Трета песен на Шримад Бхагаватам, глава 25, текст 22. Етикшава, Каруника, Сухрадасрабадихинам, Аджата Шатрава Шанта, Садва, Садвушна. Translation, the symptoms of a sadhu are that he is tolerant, merciful, and friendly to all living entities. He has no enemies. He is peaceful. He abides by the scriptures, and all those characteristics are sublime. Текст е 21. Един садо се отличава с това, че е търпелив, милостив и дружелюбен към всички живи същества. Той няма врагове и е умиротворен. Строго следва писанията и всичките му качества са възвишени. Therefore, a sadhu, as described above, is a devotee of the Lord. His concern, therefore, is to enlighten people in devotional service to the Lord. That is his mercy. He knows that without devotional service to the Lord, human life is spoiled. A devotee travels all over the country from door to door, preaching, be Krishna conscious, be a devotee of Lord Krishna. Don't spoil your life in simply fulfilling your animal propensities. Human life is meant for self-realization of Krishna consciousness. That's what you say? These are the preachings of a sadhu. He is not satisfied with his own liberation. He always thinks about others. He is the most compassionate personality towards all the fallen souls. One of his qualifications, therefore, is karunika,
great mercy to the fallen souls. But engaging in preaching, he has to meet with so many opposing elements, and therefore the sadhu or devotee of the Lord has to be very tolerant. Someone may ill-treat him because the conditioned souls are not prepared to receive the transcendental knowledge of devotional service. They don't like it. That's their disease. The sadhu has the thankless task of impressing upon them the importance of devotional service. Sometimes devotees are personally attacked with violence. Lord Jesus Christ was crucified. Haridas Thakur was caned in 22 marketplaces. And Lord Chaitanya's principal assistant, Nityananda, was violently attacked by Jagai and Madai. But still they were tolerant because their mission was to deliver the fallen souls. The qualifications of a sadhu is that he is very tolerant and is merciful to all fallen souls. He is merciful because he is the well-wisher of all entities. He is not only a well-wisher of human society, but a well-wisher of animal society as well. It is said here, Sarvadehi Nam, which indicates all living entities who have accepted material bodies. Not only does a human being have a material body, but other living entities such as cats and dogs also have a material body. The devotees of the Lord, devotee of the Lord is merciful to everyone. The cats, dogs, trees, etc. He treats all living entities in such a way that they can ultimately get salvation from this material entanglement. Shivananda Sen, one of the disciples of Lord Chaitanya, gave liberation to a dog by treating the dog transcendentally. There are many instances where a dog got salvation by association with a sadhu because a sadhu engages in the highest philanthropic activities for the benediction of all living entities. Yet although a sadhu is not inimical towards anyone, the world is so ungrateful that even a sadhu has many enemies. What is the difference between an enemy and a friend? It is the difference in behavior. A sadhu behaves with all conditioned souls for their ultimate relief from material entanglement. Therefore, no one can be more friendly than a sadhu in relieving a conditioned soul. A sadhu is calm and he quietly and peacefully follows the principles of scripture. A sadhu means one who follows the principles of scripture and at the same time is a devotee of the Lord. One who actually follows the principles of scripture must be a devotee of God because all the shastras instruct us to obey the orders of the personality. Sadhu, therefore, means a follower of the scriptural injunctions of the devotee of the Lord. All these characteristics are promised in a devotee. A devotee develops all the qualities of demigods, where a non-devotee, even though academically qualified, has no actual good qualification or good characteristics according to the standard of transcendental realization. Коментар от Шрила Прабхупада. Както се каза по-горе, садо е предано даден на Бога, затова той винаги се стреми да дава на хората знания за преданото служене на Бога. Това е израз на милостта му. Той знае, че без предано служене човешкият живот е изгубен. Предано даденият пътува из цялата страна и обикаля от врата на врата и призовава. Бъдете осъзнати за Кришна. Станете предано дадени на Бог Кришна. Не прехосвайте живота си за задоволяване на животински инстинкти. Човешкият живот е предопределен за постигане на себе познание на Кришна съзнание. Така проповядва един садо. Той не се задоволява с това, че той самият вече се е освободил. Садо винаги мисли за другите. Той проявява безгранично състрадание към всички паднали души. Така се проявява едно от качествата му. Каруника, огромна милост към падналите души. Когато проповядва един садо, предано даден на Бога, среща много враждебно настроени хора, затова трябва да е много търпелив. Понякога се случва да го оскърбят или да го гонят, защото обусловените души не са готови да приемат трансценденталното знание за преданото служене. Те не харесват духовното знание и точно това е тяхната болест. Един садо се заема с неблагодарната задача да убеди обусловените души колко важно е да отдават предано служене. Понякога предано дадените са обект дори на физическо насилие. Господ Исус Христос е бил разпънат на кръст, Харидас Такор е бил бит с пръчки на 22 пазарища. Нитянанда, главният придружител на Бог Чайтанья, бил нападнат от Джагай Мадай. Но всички те търпели и помнели своята мисия да спасят падналите души. Садо е много търпелив и милостив към всички паднали души, защото е доброжелател на всички живи същества. Не само на хората, но и на животните. Думата Сарва Дехи Нам
употребена в тази строфа, означава всички живи същества приели материални тела. Не само хората имат материални тела, другите живи същества, например котките, кучетата и прочие, също са въплътени в материално тяло. Предано данният на Бога се отнася със състрадание към всички, независимо дали те са котки, кучета, дървета и така нататък. Той се старае да помогне на всички живи същества да се освободят от материалния плен. Шивананда Сена, един от учениците на Бог Чайтанья, дал освобождение на едно куче, виждайки в него преди всичко душата. Известни са немалко случаи, в които кучета са получавали освобождение, защото са имали щастието да срещнат Садо, тъй като святите личности се грижат за благото на всички живи същества. Но въпреки, че един Садо се отнася дружелюбно към всички, хората са толкова неблагодарни, че дори той има много врагове. Каква е разликата между приятеля и врага? Разликата е в начина, по който се отнася към нас. Садо се отнася към всички обусловени души така, че да се освободят от материалния плен. Затова обусловената душа не може да има по-добър приятел от Садо, защото който я води към освобождението. Той е умиротворен и невъзмутимо следва наставленията на писанията. Садо е този, който изпълнява предписанията на ведите и в същото време предано даден на Бога. Този, който действително следва наставленията на шастрите, не може да не бъде предано даден на Бога, защото всички шастри учат да се подчиняваме на волята на Божествената личност. Следователно, Садо е този, който следва наставленията на ведите и отдава на Бога предано служене. Всички тези качества могат да се наблюдават у предано отдадения. Той придобива всички добри качества на полубоговете, докато не отдадения, дори от материална гледна точка да е много образован, в духовно отношение не притежава добродетели и възвишени черти на характера, защото те са достояние само на оня, който е постигнал равнището на трансценденталното познание. Actually, the last verse was talking about we're attracted to things in the material world, but actually we should be attracted to devotees. Previous verse. Предишния стих се говори за това как човек трябва да се освободи от привързаността, но ние трябва всъщност да имаме привързаност към предано даните. Вчера повечето от лекцията аз се фокусирах върху привързаността към върховния Бог, а не към преданите. But the verse actually says the devotees, so the way in which we approach the Lord is through the devotees. Но всъщност стиха казва преданите и начинът човек да се приближи към върховния Бог е да се обърне към преданите. At the same time we cannot separate the devotee from the supreme Lord. И в същото време човек не може да раздели преданите от върховния Бог. Here the Bible would recommend associating with the devotee and becoming attached to the devotee. Why? Because within the devotee there is Krishna. Но в същото време ние на нас ни се препоръчва да се обърнем към предания и по този начин към Бога. Защо? Защото да се обърнем към предан, защото самия предан е привързан към Кришна. So in nectar devotion, it says one begins to perform devotional service, then two qualities immediately begin to manifest. В нектара на преданността се казва, че в момента, в който човек започне да отдава предано служене, веднага в него се проявяват две качества. One is suffering disappears. Едното е, че страданието изчезва. Which means karma, etc. Което означава кармите и така нататък. And two, subhada, that is good qualities appear. И две, номер две е субада, субада, което означава, че добри качества започват да се проявяват. So these are natural, characteristics of bhakti. Това са естествените характеристики на бхакти. So, of course, how this happens? Разбира се, как това се случва? So, if one associates with the Lord destroys all the karma. Ако човек общува с Бога, Бога унищожава цялата карма. Повтаря имената на Бога, имената разрушават цялата карма. Why? Because it's the same as the Lord. Защо? Защото те са неразличими, те са самия Бог.
So the devotee associates with the Lord, he's worshiping the Lord, he has the Lord, in the heart, so then his karmas get destroyed. И Бога общува с предано дани общува с Бога, с Бога в сърцето и съответно всичките му карми биват унищожени. But then there's another characteristic also. Но има и друга черта, характеристика също. That is, the Lord is full of all wonderful qualities. So by that association, the devotee develops all wonderful qualities. И тя е, че Бога притежава безброй чудесни качества и общувайки с Него, предания също започва да проявява тези качества. We're always advised to associate with devotees because we can imbibe their qualities. Винаги ние сме съветвани да общуваме с преданите, защото ние можем да попием техните качества. And in the Nectar Devotion, Rupa Goswami gives the example of a spatika, a crystal. И в Нектара на предаността Рупа Госвами дава пример с аспатика? Спатика? Yeah, спатика или кристал. Okay, that is clear crystal, not rubies and diamonds. They're also crystals, but they're not also the clear one. Спатиката е не е, примерно рубин или изумруд, нещо такова, отцветен с цвята, той е чист кристал. Yeah. So the nature of the clear crystal is that I would put the clear crystal near a red object, it looks red. И такъв бистър кристал, негова характеристика е, че ако го сложиш примерно пред нещо червено, червен обект, самият той започва да изглежда червен. Ако го сложиш върху или пред син обект, той става син. So people are like crystals. И хората са като кристали. You go near this person, you will start getting his qualities. Приближаваш се към този човек, започваш да, да придобиваш неговите качества. So very easily a person will, you know what, you can absorb the qualities of another person. И много лесно човек започва да приема, придобива качествата на друг човек. So therefore we should choose very carefully who we associate with. Затова много внимателно трябва да подбираме с кого общуваме. We should decide what type of qualities we want and then we should associate with those type of people. Ние трябва да преценим, да изберем какви качества искаме и да общуваме с такъв тип хора. So that is a very simple principle if we want to change. Това е много прост принцип, ако човек иска промяна. But if Krishna is in the heart, he's the best association, so therefore you become like Krishna. Но Кришна е в сърцето. Това е най-доброто общуване и човек може да придобие неговите, да прояви неговите качества. So Krishna got 64 qualities. We can't develop Krishna's qualities completely, but at least we can get 50 qualities. Кришна има 64 качества. Ние не можем да развием в пълнота неговите качества, но поне можем да развием 55 качества. Защо? Чрез общуване. So therefore, when we begin practicing devotional service, we bring Krishna into our heart, we're associated with Krishna, then good qualities begin to manifest. И когато ние практикуваме преданно служене, ние викаме Кришна в сърцето, каним Кришна в сърцето си и съответно започват да се проявяват добри качества. And in the opposite way, the bad qualities disappear. И по същия начин, съответно, лошите качества започват да изчезват. As I mentioned the other yesterday, the two things are like simultaneous. И както вчера споменах, тези две неща са едновременни. The more we become attracted to Krishna, the less we're attracted to Maya. Колкото повече се привързваме към Кришна, толкова сме по-малко привързани към Maya. The more we're attracted to Krishna, the less karma, the less bad habits, the less anarthas. Колкото сме по-привързани към Кришна, по-малко лоши навици, по-малко лоша карма, по-малко лоши качества. But then the other side is we develop all good qualities like Krishna. От друга страна пък, ние придобиваме добрите качества на Кришна. Krishna may not be available, but the devotees are approachable. Кришна може да не бъде, може да не е достъпен, но ние имаме на разположение преданите. Yeah, so Prabhupada mentioned the proper okay, then the devotees go out door to door and they're looking for people. И Prabhupada дава пример в коментара, че преданите ходят врата, от врата на врата и се обръщат към хората. So, Krishna's in the temple, usually he doesn't go out and look for people.
Кришна си е в храма, на алтара, той не обикаля да, да ходи при хората. Но той изпраща преданите навън. И те са способни да повлияват на хората заради Кришна. In other words, whatever power the devotee has is actually the power of Krishna, the mercy of Krishna. С други думи, каквато и сила да притежава предания, това е силата на Кришна, това е милостта на Кришна. So the devotee is like a good conductor of Krishna's mercy. И предание е като добър проводник на милостта на Кришна. Ultimately, it's Krishna's mercy. Но в крайна сметка това е милостта на Кришна. Предания никога не си въобразява, че той независимо, той дарява милост. И Прабхупад използва специфичен термин, т.е. прозрачен посредник. И някой път хората се чуят, какво означава това? So in one sense we can compare it instead of a transparent media we can compare it to a good conductor. И някой можем да обясним, че прозрачният посредник е като един добър проводник. So copper wire is a good conductor of electricity. Медният проводник е добър проводник на електричество. The copper wire does not create the electricity, it comes from the power generator. Медният проводник, той не създава електричеството, електричеството идва от генератора. Но то тече свободно през медния проводник. Това няма да е така през железен или алуминиев проводник. So the devotee is like the copper wire, at least he's able to conduct the mercy of the Lord, whereas normal people can't conduct it. И предание като меден проводник и той поне е способен да провежда милостта на Кришна, докато обикновените хора не са проводници. So in that sense they are the transparent media, there the mercy is coming from that, it's not distorted. И в такъв смисъл той е прозрачен посредник, защото милостта идва неизменена, той не я изкривява. Разбира се, има предани, които не са толкова добри проводници. И може те да имат някакви примеси заедно с мета и съответно да не провежда толкова добре електричество. And then of course actually better than copper would be silver wire. Maybe gold is better even. Is gold the best conductor? Yeah, so if you're a gold wire or a silver wire, you're a very good conductor of Krishna's mercy. И какво да говорим за медния проводник? Има и по-добри проводници, сребърния още по-добър, златния пък е още по-добър. But nevertheless all the devotees are to some degree conducting the mercy of Krishna. И така и преданите, но при всички положения всички предани до някаква степен са проводници на милостта на Кришна. И в зависимост от тези си качества, те могат да провеждат милостта на Кришна или в по-голяма степен. И примерно, ако свържим една кружка с определен проводник, може тя да е мъждиво да едвам да свети. А пък чрез друг проводник тя може да светне много по-ярко. Но при всички случаи всеки един преданен е някакъв проводник на милостта на Кришна. Затова всеки би могъл да бъде проповедник. Но, както вече отбелязахме, всеки може да пропусне различно количество милост. Те са добри проводници на милостта на Кришна и освен това, заради общуването с Кришна, те започват да проявяват все повече от качествата на Кришна. А едно от качествата на Кришна е неговата велика милост. This is one of his
famous qualities. Това е едно от неговите известни качества. Of course we say he is affectionate towards the devotee. Разбира се, ние също така казваме, отбелязваме как той е много мил и толкова любящ към своите предани. But nevertheless he is also merciful to everybody. Но в същото време той е милостив към абсолютно всички. But the mercy takes different forms according to your qualification. Но милостта придобива различна проява според квалификацията. So in this way, на човек. The devotee he is merciful because the Lord is merciful. И по този начин преданият е милостив, защото Бог е милостив. The devotee is tolerant because the Lord is tolerant. Преданият е търпелив, защото Бог е търпелив. So, the devotee develops good qualities. These are qualities like Krishna's qualities, therefore they are spiritual qualities. Предания развива добри качества, но това са качества на Кришна, затова те са духовни качества. We should never think they are material qualities. Никога не трябва да си мислим, че те са материални качества. Of course, in Sattva-guna, we will have qualities that look very similar. Разбира се, в Сатва-гуна ние ще открием качества, които са много сходни. So Sattva-guna people are very tolerant, very compassionate, etc. also. Хората в Сатва-гуна са също така много търпеливи, много състрадателни и така нататък. Those qualities arise from Sattva-guna, material. They're material qualities. Тези качества възникват от Сатва-гуна и са материални качества. So the qualities when we talk about a devotee developing all the qualities when he practices bhakti doesn't mean material qualities, they're actually spiritual qualities. Качествата, които предания развива, когато практикува предано служене, те не са материални качества, те са всъщност духовни качества. So they're arising from the spiritual realm from Krishna. Те всъщност идват и техния произход там откъдето идват е духовната обител или и Кришна. And thus the mercy or the compassion or the tolerance and other qualities that manifest in the devotee are somewhat different from the qualities that manifest in the suffering person. И затова всъщност милостта, търпението, състраданието, това са качества, които у предания са до някаква степен се различават от тези от една личност в сатва-гуна. So Prabhupada often criticizes people who are doing philanthropic work like feeding people and starting schools, etc. Прабхупад често критикува хора, които се занимават с филантропични дейности от рода на отварянето на училища, болници и подобни неща. Of course, this is praised by governments and populations in general and religions. Разбира се, тези неща биват хвалени от населението, от правителствата, от различни от религиите. And it often becomes the main characteristic of a religion to do these things. И често тези дейности се превръщат в основна характеристика на определена религия. So then Prabhupada starts criticizing all of this, all nonsense. И Прабхупад обаче започва да ги критикува всички тези неща и казва, това са глупости. И тук това изглежда объркващо, защото един предан е милостив, състрадателен, защо да не отваря болници, училища и такива неща. So the reason is, of course, that nothing wrong with doing that. That, of course, is sattva-guna qualities, nothing wrong with them. But we should not confuse these two types of mercy and compassion, etc. И разбира се, в това няма нищо лошо. Това са проявления на сатва-гуна. Няма всъщност забележка към това, но не трябва да объркваме. Да, трябва винаги да правим разлика между тези качества и тези на чистите предани. So the devotee should never think by simply feeding a person or giving them a proper education or giving some clothing, you solved all the problems. Един предан никога не трябва да си въобразява, че просто като храни хората, образова ги, лекува ги, грижи се за тях, той може да реши всичките им проблеми. Yeah. The ultimate problem can only be solved if the person becomes Krishna conscious. В крайна сметка, окончателно проблемите могат да се решат, както казва Прабхупад, единствено когато човек стане Кришна осъзнат. So we may get sidetracked if we get involved too much in those activities.
и ние можем да бъдем отклонени, ако твърде много се ангажираме в подобни дейности. So therefore, at the same time, the prophet condemns that we should not think that he is rejecting that the devotee should be cruel to everybody in this world and be indifferent. В същото време Прабхупад отхвърля идеята, че някой може да си помисли, че ние трябва да сме пренебрежителни или безразлични, или да отхвърляме и отблъскваме другите живи същества. Да сме. We also understand that all this is also due to a lot of karma. Ние също така разбираме, че всичко това е породено от карма. And we cannot really solve their karma problem completely despite giving them some material things. И ние не можем изцяло да изтрием техните кармични проблеми, просто като им дадем нещо материално. Of course, if we see someone suffering, we try to relieve the suffering, but we also understand it's not the solution to the problem, ultimate solution. И ако някой страда, разбира се, че ние ще му дадем средство да намали страданието си, но ние не си въобразяваме, че това ще бъде окончателно решение на неговите проблеми. So these there's qualities mentioned here, we shouldn't think these only qualities because it's continuous for several verses also. Ние чухме за няколко качества, но не трябва да си мислим, че това са всички качества, защото в следващите стихове продължава списъка. So our acharyas, when they speak about the sadhu or the devotee and all of his wonderful qualities, ultimately say the main quality we have to look for is not all these qualities, but surrender to the Lord. Ачарите, когато говорят за качествата на предания, в крайна сметка те обобщават, те синтезират, че всички тези изброени качества, те не са главните. Главното качество, за което ние трябва да обърнем внимание в предания, е неговата отдаденост на Бога. Защото някой може да има всички тези изборени качества, но да не е отдаден на Бога и тогава той не е садо. He may be an impersonalist, he may be an atheist, he could be a philanthropic atheist or whatever, but no surrender to the Lord, so we don't call him a devotee. Той може да бъде имперсоналист, филантроп или нещо друго, но може да не е предан и тогава ние не го наричаме предан отдаден на Бога. So we have to look for that one quality, the surrender to the Lord. Затова ние трябва да търсим едно главно качество и то е отдаденост на Бога. But then we may see the devotee of the Lord, but it doesn't have the quality, other qualities. So what's wrong? Но ние можем да кажем, но той виж колко хубави качества има, какъв е проблема? So one thing is that the qualities may not manifest immediately, they may manifest gradually, just as your karmas get destroyed gradually also. Едно нещо, което трябва да се отбележи, че тези качества могат да не се проявят веднага, те могат да се проявяват бавно и постепенно. We see that Ajamil accidentally chanted the Lord's name, he said Narayan to name his son. His karmas were removed immediately, but he didn't develop any good quality, continued to be a completely useless, sinful person for the rest of his life. Е, ние виждаме в случая с Аджамил. Той несъзнателно викал сина си и чрез повтарянето на името на Нараяна, неговата карма била изгорена напълно. Но с това не се проявили някакви добри качества. Той продължил да извършва греховни дейности. So the good qualities may not manifest immediately. Така че добрите качества може да не се проявят веднага. But of course, at a certain point, if you have all bad qualities, it's very difficult for bhakti itself to manifest. Но, разбира се, че от едно място нататък, ако човек е изпълнен само с лоши качества, това ще затрудни бхакти да се прояви. So, as I said the other day, if you've got too much material attachment, you cannot practice bhakti. И както казах предишния ден, ако човек има твърде много материални привързаности, това възпрепятства бхакти. And if you're too attached to doing sinful, violent activities, also it's going to be very difficult. И ако човек е твърде привързан да извършва греховни или насилствени дейности, ще бъде много трудно също да развие бхакти. At the same time, the devotees and Krishna and Lord Chaitanya and the holy name try to be merciful even to these people. И в същото време, преданите и Кришна и Бог Чайтания и Святото име, те винаги
те са милостиви към живите същества. So that is why we have such a glorification of the holy name. Затова ние до такава степен възхваляваме святите имена. Even if you are the most sinful, even if you are the most disqualified, still it is possible that you can get delivered by the holy name. Дори да си най-греховния, дори да си най-дисквалифицирания, можеш да постигнеш всичко чрез святото име. We see that regarding the hunter was not a very good person. He liked, he was very cruel. He liked to watch animals die in pain. Специално примерно Мригари може да видим, той изобщо не е бил добър човек. Той се наслаждавал да гледа как животните умират в агония. So he was not very qualified for bhakti or anything. Така че той не е бил много квалифициран за бхакти или каквото и да било. But Narada Muni was very merciful too. Holy name was very merciful too. And then he became a great devotee. In 3 months he got bhava. Но Narada Muni е бил много милостив към него, святото име било милостиво към него и за 3 месеца той постигнал бава. So therefore the devotee and bhakti and Chaitanya Mahaprabhu and the holy name are very, very powerful. И затова преданите и святото име и бхакти са изключително, изключително могъщи. Те могат много бързо да трансформират хората. Other processes like karma yoga take a long, long, long time to manifest their results. Други процеси като карма йога при тях отнема дълго, дълго, дълго време да се проявят резултатите. Ето защо ние трябва да приемем подслон при процеса на бхакти. So, of course, when we start the process of bhakti, it is understood that we shouldn't continue the bad qualities. So we find that regarding the hunter, Narada Muni said, well, you're going to have to give up your bow and arrow. No more killing. Разбира се, захващайки се с бхакти, ние лесно разбираме, че трябва да изоставим лошите си качества и по същия начин, когато Нарада Муни отишъл при се срещнал с Мригари, той му казал, виж сега, време е да оставиш, да зарежеш лъка и стрелите си. But Mrigari Dhanker was willing to do that. Мригари ловеца, той охотно, той имал желание да направи това. So we have to be at least willing to give up the bad habits. И затова ние трябва да имаме желание да изоставим лошите си навици. So in the process of bhakti, giving up the habits, try to give them up, but traces of the bad habits can remain. И в процеса на преданото служене ние изоставяме лошите навици или сме в процес на изоставяне, но има някакви следи от тях остават. But in Hari Nam Chintamani Bhaktivinoda Thakur talks about Sadhu Ninda criticizing the devotee. He says, one of the criticisms is to take a devotee and criticize his anarthas, which are in the process of getting dissipated, but they're not quite gone yet, so he's still got traces of this fault and that fault. И Вишванат Чакраварти Такор обръща внимание на оскърблението Садо Нинда, когато някой предан е в процес да се освобождава от анартите си, но ние сочим с пръст, че я виж там, виж има следа от това или има този проблем или този проблем. So the devotee understands that through the process of bhakti the anarthas will be destroyed. Предания трябва да разбира, че чрез процеса на бхакти анартите ще бъдат разрушени. But it may take some time. Но може да отнеме време. So therefore he tolerates the other person's problems, his faults. И затова той търпи проблемите на околните хора. But then there's also another problem. Но има един друг проблем. We may have what are called the weeds in devotional service. Ние можем да имаме така наречените бурени в преданото служене. So instead of destroying the anarthas, we get more anarthas. И вместо ние да ефекта да е разрушаване на анартите, изведнъж те могат да избуят. As when you're growing your flowers or your crops. Точно как... Weeds also grow up.
Точно както човек, ако си отглежда някакви растения и кълнове, може да също така, заедно с тях, плевелите също да прораснат. Usually not a problem, but if you're very inattentive and you don't pull them out, then those weeds can take advantage of all the care you're giving to your flowers, and they can grow bigger, and eventually they can kill the flower. Обикновено това не е голям проблем, но ако човек е твърде небрежен и не полага никакви усилия да плеви, тогава поливайки градината, може да стане така, че плевелите да избоят повече и дори да израснат по-големи и да задушат другите цветя. So in the process of bhakti, we can get things. И в процеса на бхакти ние можем да получим различни неща. We can get money, we can get assets, we can get followers, we can get position, so many things come with bhakti. Ние може да получим пари, влияние, власт, последователи. Много неща могат да дойдат при нас в процеса на следване на бхакти. Yeah, и ако ние не ги използваме за Кришна, а искаме да им се наслаждаваме на тях, тогава те се превръщат в бурени и започват да задушават нашата градина на бхакти. So therefore the devotee should always be attentive to his garden and make sure the weeds are not growing. И затова предания винаги трябва да бъде внимателно да наблюдава своята градина и да се увери, че бурените не избояват. Ultimately, each devotee is responsible for his own cultivation of his own bhakti and no one else can do that for him. В крайна сметка, всеки предан е лично отговорен за своята градина на бхакти и никой друг не е отговорен за тази култивация. So we should also recognize the weeds for what they are. И затова ние трябва да разпознаем и да идентифицираме кои неща са бурени. If we don't do so, then it becomes dangerous because the weeds can grow bigger than the plant. Ако ние не направим това, тогава изпадаме в опасна ситуация, защото бурените може да избоят повече от нашите цветя. So in that sense we can cultivate bhakti, but if we're not careful, then we're not going to get good qualities by association with Krishna. We get some other things coming up which encourage our anarthas. Тоест, ако ние култивираме бхакти, но не сме внимателни, ние можем вместо да проявим добри качества, да започнем да проявяваме други странни качества, които представляват анарти заради това наше невнимание. Of course, there's also some solution to this. Разбира се, има и някакво решение на това. Apart from our own introspection and looking at our own health of our bhakti, then if we take association of devotees who are full of all the wonderful qualities, we can get their good qualities also. И освен нашата лична интроспекция или нашата внимателност да наблюдаваме своя напредък и своето състояние, когато ние общуваме с прекрасни предани, които имат добри качества, ние започваме да развиваме техните чудесни качества. Okay. Any question? Някакви въпроси сега? Мой въпрос е, защото става въпрос за проповядване и често може да се чуят дебати по повода по-добро и по-лошо проповядване. И ми дойде много такава мисъл, че щом има служение на Кришна, нали, материала в гуните на материалната природа, може ли да се разделя и проповядване, различни видове проповядване на различни гуни и трансцендентално служение? Как би го разделил? Preaching process was mentioned, and also we heard about how the gunas are influencing different activities, and in this connection can we also divide the preaching itself according to the gunas? would you say something about this? Well,
If the devotee is influenced strongly by the gunas, then yes, his bhakti gets affected by that. Ако предания е силно повлиян от гуните, тогава неговата бхакти, да, бива също така повлияна. So in this canto, Kapila Dev mentions tamagun bhakti, rajagun bhakti and sattvagun bhakti. И в трета песен Капила Дев споменава раджагуна бхакти, тамагуна бхакти и сатвагуна бхакти. Tamaguna bhakti, you do bhakti, hearing, chanting, remembering, all everything, but your goal is to destroy everybody. И в тамагуна бхакти ти мантруваш, следваш там всички неща, но целта ти е да унищожиш останалите. And in rajagun, the idea is to acquire material things for yourself. А в раджагуна целта ти е да придобиеш различни материални неща за себе си. And sattvagun is to get liberation. А в сатвагуна е да получиш освобождение. So it becomes a type of mixed bhakti. И става примесена бхакти. So that can be reflected in our preaching also. И това също може да бъде отразено и в нашето проповядване. So if we're really in tamagun, then our preaching would also be very destructive. Ако ние сме в тамагуна, нашето проповядване може да бъде много разрушително. Instead of creating harmony, it'll create a lot of dissension. Вместо да създаде хармония, то може да създаде много бъркотия. If it's in the mode of passion, it'll encourage people to, you know, enjoy the material world also, along with their bhakti. Ако пък той в проявлението на невежеството, може да окуражи хората да се наслаждават също на материалния свят заедно с паралелно с бхакти. А пък ако ние сме много сатвични, може тогава да тласнем хората по пътя да са йоги. И начина, по който ние проповядваме, нашия почерк ще бъде резултат от нашите гуни. Now of course we are preaching to people who are in the gunas. Разбира се, ние проповядваме на хора, които вече са под влияние на гуните. So like Krishna, he appeals to the people in tamaguna rajaguna by telling them to do karma yoga. И разбира се, Кришна се обръща към хората, които са в тамагуна, им казва и на тях им дава карма йога. And those people in sattvagun, okay, you do jnana yoga. А на сатвичните хора им дава, им казва, вие практикувате джнана йога. However, the devotees understand, of course, Krishna also ultimately rejects everything. He says, Stavra Dharma Prajaja Mamikam Sardam Prajaja. Just don't do anything, just worship Krishna. So the devotee sees there's these different processes, but he doesn't really want to encourage people to do them because ultimately they're going to get frustrated. И разбира се, Кришна казва Сарва Дарман Паритяджа, казва остави другите процеси. Предания вижда останалите процеси като възможност, но не иска да окуражава хората твърде много, защото те могат да се отклонят. So they're on different levels and they have different desires, different needs. So the devotee can also talk to them and say, okay, whatever you want, you do bhakti and you can get it. И понеже хората са на различни нива, имат различни желания, различни нужди, но предания може да се обърне към тях и да им каже, чрез бхакти, каквото и да искаш, ти можеш да постигнеш всичко. So, at least do bhakti rather than other processes. Така че по-добре е да правиш, да използваш бхакти, отколкото другите процеси. But that should not be the end of his preaching. He understands that that's temporary goal, but they're higher and higher and higher goals, but we get the ultimate. Но това не трябва да бъде края на неговото проповядване. Той трябва да продължи и да каже още допълнително, да каже, че всъщност човек трябва да надрасне, да се развива, да практикува и да стигне чисто правилно служене. It may be difficult for people stuck in the lower modes to change immediately and even focus on anything higher. И за хората, които са приклещени на по-низките нива от гуните на природата, за тях може да бъде трудно да си представят по-висша цел или метод за постигането. And so that is why in second canto Bhagavata there said whether you have all desires or no desire or whatever, you simply worship the Supreme Lord. И затова във втора песен на Бхагавата там се казва може да нямаш никакви желания или да си пълен с желания, при всички положения обожай Върховния Бог.
But the devotee desires to bring people from that level up to a higher level, if possible. Но преданият иска да издигне всички хора от това ниво на по-високо ниво, ако е възможно. But maybe very slow. Но може би това ще бъде много бавно. It may take several lifetimes. Може да отнеме няколко животи. So at least let them start now by worshiping Krishna in whatever way they want. Но поне могат да започнат сега да обожават Кришна по какъвто и начин да искат. So we can encourage people on all levels, not necessarily reject everybody. И ние можем да окуражаваме хората на всички нива, не е необходимо да отхвърляме хората. One of the persons is dominating, so that the other one is getting their qualities. Otherwise, if they were kind of an equal level, the other should also get their qualities. So, mm-hmm. Would you elaborate a little bit on this? Моя въпрос е свързан с общуването и тъй като се спомена многократно, изглежда, че при общуването има едната от личностите, едната страна е доминираща, защото тя предава качествата на другия. Иначе, ако бяха наравностойни, биха приемали един от друг качествата си. So that's one type of association where there's something you don't have, anyone acquires, so that you can go to that person and get those qualities. Това е един вид общуване, когато ти нямаш нещо, но някой друг има това качество и ти отиваш при него, за да го развиеш. Another type of association is more or less equal. Друга форма на общуване е повече или по-малко като равни. So, there's different types of association for the Madhya Madhikari. И за Madhya Madhikari има различен вид общуване. So in general with the Madhyamas they are equal, so therefore they act in a very friendly way. И мадиамите, те са малко или много на едно ниво и те общуват помежду си по приятелски начин. So that means exchanging food, gifts, knowledge, all this together. They reinforce each other's good qualities. И те помежду си обменят подаръци, прасадам, знание и по този начин те подсилват взаимно своите добри качества. Then we have the person in the superior position that has more qualities. And then he can give the qualities. Имаме и хора, които са на повиша позиция, те имат повече добри качества и тогава те могат да ни ни помогнат ние да ги придобием. So that position is a little bit different. One serves that devotee. И тази позиция е малко различна. Тогава в този случай човек служи на този предан. So in Bhagavad Gita, for instance, it says, you know, pranipatena, prayaprashnena, sevaya. You have to serve the person the knowledge there, and then he'll give you the knowledge. И както в Bhagavad Gita се посочва, ти трябва да служиш на човека, който има знание, и тогава той може ти даде знание. So one has to get proper respect and have desire for knowledge and do service. И човек трябва да има правилното уважение, трябва да има желание за знание и трябва да отдава служене. So through that then we'll get the good qualities or the knowledge and whatever the person has. И по този начин човек ще развие добрите качества и ще придобие знанието. That is the process not only for spiritual knowledge, even for material knowledge. That's the process. И това е процеса не само за по отношение на духовното знание, но и за при материалното знание така. So therefore the ideally the teacher and material education get respect. That you can receive the knowledge. If you don't respect your teachers, you're not going to learn anything. И затова и в материално отношение, ако не уважаваш учителя, няма да нито да научиш нещо, няма да постигнеш резултати. Малко като продължение на този въпрос.
Понякога излиза, че излизаме може да се усети, че преданият излиза, иска да проповядва, иска да даде на другите някакво духовно знание, но се оказва, че убедеността на усрещната страна в материалния живот е по-силна от ентусиазма, понякога напредено дадение, и може ли да се получи обратния ефект, да желайки да помогне предано дадение, всъщност да получи. Sometimes we this is like continuation of the previous question. Sometimes in the attempt to preach to benefit somebody, we may face the devotee may face somebody who has stronger faith in the in his illusion, and the effect could be the opposite. Yeah. He gets influenced, and so. What about this case? Oh. Well, of course, we said don't preach to the faithless. Разбира се, наставлението е не проповядвай на неверници. Of course, one reason is that by preaching to them, they will just simply offend, and then they, instead of becoming favorable, they become more unfavorable. Разбира се, едната причина е, че когато ние се опитваме да им проповядваме, те ще хулят и вместо всъщност да станат по-благоразположени, те ще станат по негативни. The other point is if you're a kanishta, in terms of your faith, the kanishta doesn't have much knowledge, so he can get very easily influenced by others' arguments and get defeated, and then he loses his faith. И другия аспект е, че ако си каништа и отиш да се да проповядваш на някой, и ти нямаш много знание, и тогава всъщност когато се изправиш срещу него, той може да те победи със своите аргументи и доводи, и тогава всъщност ти можеш да бъдеш повлиян и да загубиш вярата си. So therefore the uttama in terms of, you know, faith is the one who has deep knowledge of scripture and logical abilities to connect everything together properly, so you can present it nicely. И от друга страна утама е този, който има дълбоко реализирано знание, и той има много силна вяра, и той може да представи това знание логично с подходящи аргументи, той е солиден. И вместо да бъде победен, той може да надделее и да победи другата личност. My question is again connected with the association, and through association there is exchange of qualities. Why there is exchange of qualities through the association? Well, as I said, we give examples here for the crystal. Добре, да, ние вече дадохме примера с кристала. The crystal, of course, is just not even conscious. Сега в случая с кристала той дори няма съзнание. But it has a certain quality that it absorbs the color of another object. Но притежава други качества, като споменатото, че той придобива цвета на друг обект. Just as crystals in general, you put them in the light and they will absorb the light and reflect it and sparkle or whatever like that. He has certain qualities. Както примерно тези кристали, които са оформени и те работят като призма, която пречупва светлината и я разлага. So the human being is more complex than a crystal. Човешкото същество е по-сложно от един кристал. We got this body made of so complex body. Then we got another body called the subtle body, the sukshma sarira. Ние имаме това тяло, което е много сложно, и освен това имаме и друго тяло, което е финното тяло, сукшма шарира. И имаме и дживата, която някъде там вътре се намира. И имаме всички тела на останалите дживи около нас.
So something just as the crystal can absorb the, you know, the color and the light or whatever. So these, especially the subtle body, the jiva, can actually begin to absorb qualities from other entities. И ние, както дадохме примера с кристала, който може да придобива качествата на съседния обект, и по същия начин тези тела, ефините тела и дживата, те по същия начин могат да си влияят едно на друго. Of course we know on the gross level you get it near a person who has a disease like COVID and they can get COVID. Разбира се, на грубо ниво знаем, че ако примерно някой е хванал COVID и другите могат да се заразят. Като общуваш с болни хора, можеш да прихванеш заразата. But on a higher level we got the subtle body. Но на по-висше ниво ние имаме финно тяло. So that's even more the possible influence is even greater. И там на това ниво дори влиянията и шансовете за това да се случи са още по-големи. The subtle body is subtle, it's very fine. Финното тяло е финно и то е още по свободно. And it can be easily influenced. И много лесно може да бъде повлияно. Примерно това тяло ние имаме протекцията, изолацията на кожата и така нататък, която ни предпазва от различни влияния. Of course, the subtle body also has a shell also, like a skin. Разбира се, финното тяло също има обвивка подобна на кожа. But some people have weaker shells. Но някои хора имат по-тънки обвивки, по-слаби обвивки. So they're more easily influenced by other people's subtle bodies. И те биват по-лесно повлиявани от фините тела на другите хора. So they're very easily get influenced and they'll adopt the ideas and the habits and the thinking process of the other person just by that association. Very easily they'll come up very similar to them. И някои хора изключително лесно попиват просто идеи, влияние, качества от други хора и по този начин те много лесно се променят заради, в това общуване. So that is the, you know, the subtle body getting influenced by the other subtle body. И това е всъщност процеса на едно финно тяло, което се бива повлияно от друго финно тяло. And the nature of the subtle body is not quite doesn't operate in our same time and space. Освен това, финното тяло не оперира в същото време пространство. So you don't have to be right next to the person, you can be a distance and still you can get the effects of the other person. Там не нямаме като изискване физическа близост. Може да от много голямо разстояние всъщност може човек да бъде повлиян от друг човек. And of course, if the person is very skillful, they can influence you at a great distance even. И ако един човек е много опитен, дори от много голямо влияние може да, от разстояние може да влияе на другите. This is like a black magic or something, you know, they can curse a person at a distance or something like that. Нещо като, това са нещата като черната магия и разни други проклятия от голямо разстояние. So anyway, the devotee, if he's got his good shell, he doesn't get so easily influenced. При всички положения, ако определено дание има добра обвивка, той няма да бъде толкова повлиян от такива влияния. But when you start getting a friendly relationship, close, equal friendship, then that shell relaxes more and more and more. That can get influenced. Но ако човек развие приятелски взаимоотношения, това приятелско отношение веднага размеква обвивката и я прави уязвима. Може ли в такъв случай да се каже, че общуването е нещо като обмяна на мироглед и съзнание? Can we in this case say that the association is exchange of world view and consciousness? Well, yeah, if they are going to associate, association means that, you know, in a friendly way or whatever, equal, then they'll exchange ideas and like this. So ultimately, the one person will influence more and then you'll adopt their ideas, perceptions, view of the world, etc.
Да, да, защото при това, при приятелското, близкото свързване специално, тогава обменът е много свободен и всички тези неща преливат от единия в другия. Идеи, схващания, убеждения и така нататък. Hare Krishna. Jai.